BG Infodesk, вашият партньор за аутсорсинг на задачи. BG Infodesk е компания, специализирана в аутсорсинг на задачи, с цел да подпомогне фирми, които изпитват недостиг на кадри. Ние поемаме ежедневни задачи, за да облегчим вашата работа и да ви освободим време, за да се фокусирате върху по-важни дейности. Предлаганите от нас услуги: обслужване на клиенти, прозвъняване на партньори и клиенти, отговаряне на запитвания по телефон, имейл или социални медии. Управление на социални медии, следене на вашите профили, отговаряне на коментари и съобщения, публикуване на съдържание. Обработка на имейл кореспонденции, сортиране, препращане, отговаряне на запитвания. Изготвяне на отчети, предоставяме ви подробни отчети за свършената работа. Предимства от работата с BG Infodesk. Ефективност, спестявате време и ресурси, които можете да инвестирате в развитието на вашия бизнес. Професионализъм, нашият екип е от компетентни и опитни служители, които ще се справят с вашите задачи с внимание към детайла. Гъвкавост, предлагаме персонализирани решения, съобразени с вашите нужди и бюджет. Надежност, ние сме отговорна компания, на която можете да разчитате. BG Infodesk е вашият доверен партньор, който ще ви помогне да повишите ефективността на вашия бизнес.